денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Не е възможно да не сте забелязали. Има свръхраздвижване на българската прокуратура. След серията арести на интересно забогатели хора, които някои наричат олигарси, последва искането на куп на имунитета на няколко депутати, отново заради предполагаеми афери за милиони. Всичко това става подозрително близо до датата 13 ноември, когато трябва да бъде публикуван поредния, но явно не последен доклад за проблемите в българската Темида. Проблеми, които знаете, спъват инвестициите в България, влизането и в Шенген, и в еврозоната. Затова и защо адвокатският съюз заяви, че предложените промени в кодекса за застраховането са позор за всяка правна система, ще говоря с Иван Брегов от Института за пазарна икономика, когато очаквам всеки момент в студиото. С него ще коментираме и това, че главният прокурор Цацаров иска инспекторатът на Висшия съдебен съвет да провери шефа на съюза на съдиите Атанас Атанасов за забавяне на мотивите за оправдаване на депутатката от БСП Светла Бъчварова. А иначе Народното събрание вече обсъжда законопроект за промяна в закона на Българската народна банка. С тези промени се транспонират изискванията на Европейската централна банка. Това е обаче само малка и то непълна част от условията, които София трябва да изпълни, за да бъде допусната страната, знаете, в предверието на еврозоната, механизма ERM2. Същевременно напрежението около проблемния бюджет на Италия нараства. Не само Еврокомисията, но и Международния валутен фонд предупреждават Рим, че застрашава стабилността както на страната, така и на еврозоната. В самата национал-популистска коалиция на власт в Рим нараства напрежението, защото отдавна се знае, че от една страна петте звезди и от другата страна лигата имат абсолютно несъвместими финансови позиции и са на власт заради самата власт. Затова и за състоянието на европейските и на българските банки, които много-много не обичат да бъдат коментирани, ще говоря до вечера с финансиста Никола Янков, управляващ съдружник на Експат Капитал. Горещо развитие има около БДЖ, които се опитват, поне според новия транспортен министър Росен Янков, да излязат железниците, да излязат от коловоза, който ги води към срив. След оставките на ръководството на дневен ред идва големия въпрос. Къде и как потъват парите, които държавата дава за развитието на сектора, който е причина, знаете, може би от вчера, Еврокомисията да съди България заради пропуски в безопасността на железопътния транспорт. За това ще говоря след секунди пряко с Християн Кръстев, бившия директор на БДЖ. От световните теми отбелязвам, че Путин и Тръмп ще се срещнат във Франция по време на тържествата за 100 годишнината от края на Първата световна война. Но напрежението между Москва и Вашингтон не спада, защото Белия дом въведе нови санкции срещу Русия заради отравянето на Скрипал. Това далеч не е всичко. Според Таймс, Великобритания ще поиска от Европейския съюз, включително от източноевропейските държави, да въведат санкции срещу ръководството на руското разузнаване, прословутото ГРУ. Интересно е какво сега ще отговори България, защото, знаете, тук обичат да купуват имоти, да почиват високопоставени руснаци. Затова и дали може да има изненади от разследването на американския прокурор Мълър за руското влияние върху кампанията на Тръмп, както и по процедурата по Магнитски 2 срещу Цацаров и Пеевски, ще говорим до вечера с Илиян Василев, бившия посланник на България в Москва. Още повече днес и Австрия е разтърсена от една шпионска афера. Две думи за времето. Днес, след разкъсването на ниската облачност и мъглите сутринта, ще бъде предимно слънчево. След обяд и над източните райони облачността ще се разкъса и ще намалее до предимно слънчево време. Слаб североизточен вятър, максималните температури днес ще бъдат между 13 и 18 градуса.